Кіберпреслідуване. Участват Брук Бътлер, Наталія Лівінгстън, Дейвид Чукачи, Кристофър Шауърман и други. Музика – Кори Джаксън. Моите снимки. За мен. Брокер недвижими имоти. Матю Флетчер. Женен. Най-новият отзив за концерт от Мат. Мамо! Сценарист Карен Чампион. Режисьор Стивън Монро. Изабел, може ли поне за минутка да откъснеш очи от екрана? Аз ли? А ти? Той вика теб. Бел, моля те, помогни ми. Затрупана съм с работа. А татко ти? Татко? Мат, все тая. Все пак известно време го наричаше татко. Да, преди да си има истинско дете. Трябва ни малко помощ това лято. Мамо! Мама идва! Чуваме ли се? Разбира се, мамо. Взимам по 20 долара на час, става ли? Мислех си по-скоро да ти опростя таксите за храна, подслон и раждането ти. Отвори истинска книга. Мама идва! Не, не тази. Тази ли? Я виж кой е тук. Мама! Да, маймунчето ми. Ей! Кажи на Бел да ти приготви обяд. Хайде! Само не тичай, бавничко. Да? Джо ми прехвърли два огледа днес. Може да се прибера за вечеря. Новото му гадже го отмъква в Санта Барбара за цяла седмица. Помниш ли, когато аз те отмъквах? Ти беше отличен отмъквач. Мати, много съжалявам. Знам, че ти обещах време, за да си върнеш клиентите. Мога да му кажа, че няма да стане. Не, парите ще ни дойдат добре. Ще накарам Изабел да ти помогне. По цял ден зяпа в някой екран. Накрая ще забрави да говори. За това не ми се ще да я оставяме с малката маймунка. Мати... Тя е на 16. Трябва да се научи да поема отговорност. Маниакална работа. Бел, кутиите с яденето са в хладилника. Само ги стопли. Добре. Все едно не живея тук. Твоята и моята майка са различни хора. Мама е една и съща. Само в биологично отношение. Внимавай, защото е горещо. Поръсвам!
От аквариума ли ги взе? Поръсвам. Много си противен. Ще излезем ли до вечера? Поръсвам. Абсолютно и категорично. Как може да го харесваш? Тотална щета. Обрало е магазин за алкохол. Глупости. Помолила е човек отвън да му купи бира. Това ли му е инстаграмът? Ужас! Ти го следиш! Иди се запознайте колко му е. Отчаянието е много привлекателно. Ще видим тази работа. Усмивка? Какво правиш? Осигурявам ти заслужено внимание. Престани! Изпратено? Готово. О, колко конфузно. Пак заповядай. Сериозно? Сега какво да му кажа, като дойде? Просто кажи нещо. Здрасти. Здравей. Момичета, да ви черпя бира? Добре. Е, болеше ли? Снимките ти са много яки. Благодаря. Коя е жената с детето? Майка ми и полубрат ми. Полубрата? Баща му се ожени за майка ми и животът ми се промени. Ага, баща ти е досада. Не, готине. Бяхме близки, докато не се роди Томи. Значи дребният е досада. Олеле. Добре. Дай на мен. Благодаря. И така. Говорим за този Томи. Да му щупя ли капачките? Знаеш ли, че капачката на коляното се образува едва след втората година? Човек научава много неща, когато има малко братче. Така че той сигурно няма капачки. Странна си по готин начин. Пи! Ехо! Прибрах се. 10 минути по-рано от вечерния час. Много благодаря. Здравей, мамо. Запознах се с готино момче. Супер, после ще си говорим. Хайде, още една лъжица мляко идва чак от Северния полюс. Вкусно! Браво, готови сме. Може да правиш каквото искаш 20 минути. Чули? Хайде. Тиче. Бягай, приятелче. Къде е мама? На работа. Видя ли бележката ми на чашата й? Бързаше, май дори не влезе в кухнята. Все едно. Хей, нали знаеш, че няма цял живот да работи толкова? Не, това просто напълно пренебрегна традицията ни. Не знаех, че имате такава. Как да знаеш? Извинявай, няма значение. Бела, стига. Сериозно ли ще се държиш така с мен? Просто, когато бяхме само двете и тя имаше много работа, ме събуждаше, влизаше в банята, аз приготвях чай и сядах в банята, докато се приготвя. Само тогава бяхме заедно.
Глупаво е. Не, Бел, не е глупаво, а красиво. Сини или кафяви очи? Господи! Какво? Мога да клюкаря. Да клюкариш? Пъстри. О, Изабел, си има гадже! Шегувам се. Знам, че си заед, може аз да изведа Томи. Няма да го счупя. Не, това просто... Аз съм самовлюбена и безотговорна. Да, знам, стените са много тънки. Добре, става. Ще ми помогнеш. Но право в парка. И си вземи телефона. В теб ли е? Винаги. Дръж го в джоба. Гледай Томи. Слушам. Да е вярно. Приятно прекарване. Томи, да тръгваме. Зум! Следващия път ще се плъзгаме с восъчна хартия. Колко вземаш на час? Това е братчето ми. Знам, често виждам майка ти тук. Това е моят Анди. Изглеждате ми позната. Това е Томи, аз съм Изабел. Май съм ви виждала преди. Да, постоянното присъствие тук. И в мола, и на пазара. Само да се махна от вкъщи. Да изгаряме енергия. Точно така. В сряда разказвам приказки в детския център. Може да наминете. Добре. Имаме си беглец. Беше ми приятно. Ей, момченце, не бива да бягаш така. Оплаших се. С пясъка ли си играеш? Целият се изцапа. Бу! Явиш ти. Какво правиш тук? Реших да мина да видя. Супер. Това ли е малкото чудовище, което те тормози? Да. Аз съм Джереми и приятно ми е. Дай пет. Това са камъчета от аквариума. Много ги обича. Страшно е гадно. Страшно е гадно. О, благодаря. Как разбра къде съм? Проследихте. Шегувам се. Видях снимката в Инстаграм. Виждаш ли този маркер? Това си ти. Наистина ме следиш. Не е вярно. Онлайн сигурността ти е лоша. Знам. Мързелива съм. А може би искаш да те намират? Ако искаш, ще е по-добрия. Не. Прав си. Нямам против да ме намират. Опитай се да вкараш и нещо в устата си, миличък. Точно така. Видя ли колко е вкусно? Здравей, мамо. Здравей. Не закъсняваш ли? Да, но исках да ви видя. Сякаш ме нямаше с дни. Само един ден, всичко е наред. Обичам и двама ви. Хубаво. Добре сме. Тръгвай, ще закъснеш. Обичам те. Благодаря за помощта, обичаме те. Послепис, искам да ми разкажеш за това момче. Сериозно ли? Хайде, още веднъж. Давай, започваме. Готов ли си? Ритай. Браво, страхотен ритник. Да пробваме сега с левия крак. Този ли? Този. Готов ли си? Няма проблем. И така става. Не може да играеш футбол с ръце. Веднага пусни топката, господинчо. О, ти! Какво? Добре, хайде още веднъж. Гладен съм. Гладен ли си? Имаш късмет, ще направим пикник. Пикник! Ей, сега идвам.
Не се отдалечавай, чули? Стой тук. Сега идвам. Томи, стой там. Отвратително. Няма да е сандвич без украсата. Томи? Томи? Томи! Томи! Извинете, да сте виждали русо момченце с червена блуза? Не. Томи! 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 Да сте виждали едно момченце? Томи! Томи! Извинете, да сте виждали едно момченце? Томи! Томи! Знае ли къде живее? Не, на 3 години. Казахте, че е с сини дънки и червена блуза? Да. Може ли да ми я изпратите? Не може да минете. Ние сме родителите. Минавете. Изабел! Мамо! Какво стана? Господин Флетчер, следовател Филипс. Обърнах се за секунда и изчезна. Отидох да взема храната. Знаех си, че не бива да го оставям с теб. Ще продължим да разпитваме свидетели, но никой не е видял нищо странно. Смятаме, че сам се е отдалечил. Да, се бяга. Трябва да се следи изкъсо. Какво да направим? Полицаите претърсват околностите. Господи, улиците. Претърсваме всички улици около парка. Ако не го намерим, ще извикаме кучетата. Имате ли дреха на Томи с неговата миризма? Да. Това е жилетката му. Вижте, имал съм такива случаи. Детето вижда нещо и тръгва натам, после се изгубва, понякога се крие, защото се страхува да не му се карат. Искам да помогна с търсенето, разбира се. Ей, сега идвам. Каза ли ти, че иска да ходи някъде? Не. Някой да е пускал хвърчило? Обожава хвърчила. Никого не видях. Не знам защо би искал да се отдалечи. Господи, бебчето ми! Гледаше ли си телефона? Не гледаше него, нали? Не, точно не го гледах. Може би трябваше повече да внимаваш. А може някой да го е отвлякал? Може би съм направила всичко както трябва и не е било под мой контрол. Някой го е взел. Защо ви е толкова трудно да повярвате? Боже, все едно съм невидима за вас. Защото щеше да извика, ако го хванат. Щеше да рита и да вика. И някой щеше да забележи. Престанете и двамата. Прав си, щеше да вика. Извинете, госпожо Флетчер. Защо не се приберете? Томи може да се върне. Някой познат да го доведе. Тръгвам след 5 минути. Обичам те. Той е добре. Томи е добре. Вземи си нещата. Томи! Съжалявам, мамо. И двамата ме мразите. Сега не става въпрос за теб. Извинявай, не те мразим. Просто трябва да намерим Томи. Много ви благодаря, че ни помагате да търсим нашето бебче Томи.
Повтарям, на 3 години е, с червена блуза, дънки и червени обувки. Дребен е и много успешно се крие. Благодаря ви. С жена ми сме ви вечно благодарни. Бавно и прецизно. Тръгваме. Томи! Госпожо Флетчер, аз съм агент Уилис от отдела за отвлечени деца. Отвлечени? Такава е процедурата. Може ли да разговаряме? Да, да, разбира се. Полицаите казаха, че сигурно се отдалечил сам. Често го прави. Госпожо Флетчер, не искам да ви притеснявам ненужно. Нищо не показва, че Томи е бил отвлечен. Полицаите са прави. Просто в случай на толкова малки изчезнали деца, ни викат да разследваме всяка възможност, колкото и да е нищожна. Дойдох просто за оценка на обстоятелствата. Добре. Ще ми трябва списък с имена и телефони на всички роднини, учители и работещи в дома ви. Да, разбира се, всичко е в телефона ми. Да ви предложа нещо за пиене. Няма нужда, благодаря. Трябва ми кафе, извинете. Изабел, имаш ли профил в социалните мрежи, Twitter? Да, във всичките. Можеш много да ни помогнеш. Разбира се, само кажете как. Искам да пишеш на всички, които познаваш. Колкото повече хора търсят Томи, толкова по-добре. Ще можеш ли? Да. Томи! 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 Томи, тук е татко! Томи, тук е татко! Може да излезеш! Томи! Мама и Бел те чакат! Томи! Томи! Хайде, Томи! Намерих нещо. Тук, Филипс, повторете. В източната част на парка сме. Господин Флетчер! Какво открихте? Пуснете ни. Господин Флетчер, чакайте. Негово ли е? На Томи ли е? Не знам, има много дрехи. Изглежда неговия размер. Не дейте. Чуйте ме. Изписваме името му на всички етикети. Проверете, моля ви. Моля ви. Джейсън. Не е неговото. Докарайте кучетата. Какво мислите? Моля ви, намерете брат ми. Тригодишен, с дънки и червено яке. Хаштаг намерете Томи. Тъмно е, не винаги се оглежда, когато пресича. Мат, и аз съм баща, представям си каква тревога изпитваш, но е изключително важно да оставиш полицията да води издирването. Всяка улика, която намерим, трябва да бъде съхранена. Висшият ни приоритет е да намерим Томи. Нали? Добре.
Денят беше дълъг. Прибери се при жена си и дъщеря си. Не мога да скръстя ръце, това е синът ми. Продължавай да говориш с колкото можеш повече хора. Ще намерим Томи. Обещавам. Добре. Оценявам помощта ви. Ще те държим в течение. Пуснах твит с хаштаг намерете Томи. Ретуитнате 100 пъти. И пуснах съобщение във фейс чатър. Отлична работа. Следи коментарите за информация. Освен това, го снимах 10 пъти днес. Ако някой го отвлякал, може да съм снимала този човек с телефона. Моля те, Бел, да се молим да не е отвлечен. Мамо, бях там. Непрекъснато го гледах. Повярвай ми, обърнах се за секунда и го нямаше. Толкова бързо стана. Защо? Защо? Защо той? Няма логика. Права сте, Джаки. Понякога няма логика. Но трябва да продължим да вярваме, че или ще се върне сам, или полицаите ще го намерят. Разговаряха и взеха снимки от всички хора в парка. Да не говорим, че из парка има охранителни камери. Районът е много добре покрит. Най-полезно сега ще е да следим социалните медии и да разпространяваме информация. Колкото повече хора търсят Томи, толкова по-добре. Добре, разбира се. Ще се върна в парка да говоря с Филипс. Пред къщата ще има полицейска кола, ако ви потребва нещо. Докато ме няма, обаждайте ми се по всякакъв повод. Ще направим всичко възможно да открием Томи. Възможно най-скоро. Благодаря. О, скъпи! Ей! Къде е той? Сигурно е много оплашен. Спокойно. Всичко ще е наред. Бел? Бел? Бел, извинявай. Бел? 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 Изабел? Мат, виждал ли си я? Не. Няма я. Взела е и лаптопа си. Как така? Къде може да е? Видя ли в банята? Не, Мат, не е вкъщи. Къде може да е посред нощ? Защо? Въпросът е защо? Ще попитам полицая дали е видял. Ха?
Полицаите са се заели, защо не ги оставиш да работят? Знам, че е отвлечен, Джереми. Родителите ми отричат, но аз бях там. Всичко стана твърде бързо, някой щеше да го е видял. Снимах го много пъти този ден. Похитителят трябва да е на някоя снимка. Трябва ми по-голям екран, за да видя подробности. Нали даде снимките на полицията? Да, но кой знае какво ще ги правят. Знам, че можем да свършим повече работа от тук. Не мога да седя и да чакам. Полицията все още смята, че Томи сам се е отдалечил. Но аз знам, че е отвлечен. Трябва ми и помощта ви. Никой не напредва достатъчно бързо. Моля ви, помогнете ми. Разбира се. Да. Добре. Бен потърси в Ейс-Чатър всеки, който е бил на площадката в Рузвелт парк. Готово? Добре. Страхотно. Да, хрумна ми от това как ти ме намери на площадката. Алисън, прегледай профилите, търси какво са правили, кои са приятелите им, в кои групи са. Ако профилът е заключен, търси в Google като за изневеряващо гадже. Искам цялата информация, особено ако е нещо странно. Колко странно? Проблеми с полицията, липса на активност. Както и места, където пазаруват и редовно се отбелязват. Какво търсиш? Томи изчезна твърде бързо за обикновено отвличане. Който го е взел, е огледал мястото поне веднъж два пъти преди това. Искам подробно търсене на всички, които са били там от обед до 2 часа. Да видим дали има нещо общо с списъка на Алисън. Добре. Така, готов ли си за повише ниво на киберпреследване? Извинете за безпокойството. Да, разбира се. Никой не я е видял. Явно е минала отзад. Събудих семейство Кенеди. Алисън е при приятели. Майка ще се обади да пита за Бел. Под дяволите, Изабел. Телефонът на Бел, оставете съобщение. Бел, веднага ми се обади. Цялото семейство трябва да е заедно. Прибери се, Бел. Моля те. Излязла е, без да ни каже. Взела е компютъра си. Няма да вдигне, Джаки. Какво правиш? Ще се погрижа сам. Сега какво? Трябва да се свържем с всички, които ходят в парка и на други места, където се водят деца, и да вземем снимките. Как мина от начинаеща до експерт за една седмица? По едно време търсех биологичния си баща. Да кажем, че научих много неща. Намери ли го? О, да. И? Както казах, научих много неща. Не ми се говори за това. Нека се занимаваме с брат ми. Добре. Ще го намерим. Какво е положението? Намерихме якета, играчки и храна в периметъра. Снимахме ги. Семейството трябва да ги прегледа. Нищо подозрително ли не излезе от разказите на свидетелите по време на инцидента? Две майки видели мъж с куче. Не са го виждали там преди. Проверихме в базата данни и чисте. В момента се проверяват записите от камерите. Взехте ли отпечатъци? Милиони. Разбира се. Няма данни за сблъсъци. Някои хора помнят Томи, но сякаш се е разтворил във въздуха. Проверяваме познатите на семейството. Искам да проверите околния район от врата на врата. Да претърсите всяко мазе, всеки изоставен хладилник, всяко място, където Томи може да се е скрил през нощта. Джули Старк, луда с кучета. Пуска снимките им всеки ден с различни туалети. Няма деца. Добра находка, но няма как да се справи с отвличане. Елис Бабкок, много силно присъствие онлайн, но до вчера.
Може би още търси Томи. Не, тя е готина, но познава всички в парка, така че се сприятели с нея. Искам всичките снимки. Разбрано. Накрая, Джулиана Харгроув в списъка с сексуални насилници. Какво? Дай да видя. Прикрива ли следите си? Публикувала ли е след изчезването на Томи? Да, малко. Коментирала е няколко пъти. Адрес? Имам го. Боже. Извинявай, просто съм много уморена. Нищо, късно е. Изабел! Подяволите, пастрокът ми. Изабел! Изабел! Качвай се в колата, прибираме се. Какво правиш тук? От един час обикалям. Майка ти се побърка от притеснение. Не смяташ ли, че другото изстига? Господине, тя се опитваше да помогне. Сбогувай се с дъщеря ми, защото я виждаш за последен път. Не, честно, нахлуваш без да питаш. Не знаеш какво... Имам добра представа какво става тук. Върви в колата. Джереми! Тръгвай! Не, беше без яке. Сигурно му е било много студено с нощи. Не. Да, негова е. Чакайте. Чакайте малко. Имате ли деца, агент Уилис? Две момчета. На 6 и на 10. Сърцето ми се къса за вас. Помня, когато Изабел се учеше да кара колело и аз се ужасявах, че нещо може да и се случи. Бел, знам, че искаше да помогнеш, но нямаш думата тук. Ти си на 16. Бел, къде беше? Опитвах се да намеря Томи, а той дори не ме чу. Мога да помогна, имам следа. Твоята помощ ни докара до тук. Съжалявам. Аз просто... Не, няма проблем. Бел... Мат не говори сериозно. Той... Просто сме много оплашени и напрегнати. Помислих, че ако намеря Томи, Мат ще ми прости. Мислих, че открих нещо. Нещо? В парка е ходила жена от списъка с сексуалните насилници. Сексуално насилие за какво? Блудство с дете под 16 годишна възраст. Господи... Не знам дали е била в парка, когато Томи изчезна, но ходи там, била е миналата седмица. Защо изобщо я допускат в парка? Няма ли и съдебна заповед? Моля те, мамо, нека ти помагам, уверявам те, дай ми шанс и ще видиш. Ето адреса й. Добре, да вървим. Само аз и ти, мамо. Мат не разбира или не чува, но при всички положения няма да е съгласен. Ако греша, ще спра и ще правя каквото кажеш. Господи, 403 коментара и нищо съществено. Молим се за семейството ви, страхотно, благодаря. Знам, че не изглежда полезно, но колкото повече хора търсят, толкова по-добре за всички. Трябва да поддържате интереса. Да не сте оставили вратата отворена? Какво значи това? Той изчезна в парка.
Интернет тролове изпитват чувство за превъзходство, като обвиняват родителите и ги засрамват. Непрекъснато се случва. Това е жестоко. Не го приемайте лично. Вие сте страхотни родители и правите всичко възможно в този момент. Благодаря. Хей, къде отивате? Трябва ни малко чист въздух и време, за да поговорим. Насаме. Добре. Да. Джулиана Харгроув? Да, влезте. Извинете, бих ви поканила, но бебето спи. Мога ли да ви помогна? Вие ли сте Джулиана Харгроув от Юта Спрингс? Гимназия Дирфилд? За какво става дума? Братчето ми изчезна. В Рузвелт парк. Да, видях обявите. Много съжалявам. Мога ли да... Намерили сте ме в регистъра? Мога да обясня. Когато бях на 15, имах гадже също на 15. Родителите ни искаха да изчакаме, докато се оженим. Но не изчакахме и те повдигнаха обвинения срещу двама ни. Юта, представете си. Много съжалявам. Моля се за семейството ви. Благодаря. Толкова съжалявам, мамо. Само ти губя времето. Не, всичко е наред. За момент ми даде надежда. Може да не е правилната следа, но ти ме пробуди. И сега трябва просто да го намерим. Значи си съгласна, че някой го е отвлякал? Бел, вярвам на инстинкта ти. През цялото време вървиш пред полицията. Нали? Просто си помислих, че щом открихме Джулиана толкова лесно, с едно търсене в интернет, дали похитителят може да е направил същото. Открили са го по публикациите ми. Не те обвинявам, скъпа, просто... Не, разбирам, може би си права. Трябва да се върна по местата, откъдето публикувах, да проверя за следи. Добре, сега на къде? Ти се прибери, ще се обадя на Алисън да ме вземе. Вярваш ли ми? Да, разбира се. Дръж телефона си включен. Дадено. Проверявай го често. Добре. Най-много на 3 часа. Готова. Добре. Обичам те. И аз. Среща в детския център. Не, добре се справихте. Сега поспете. Ще тръгвам. Благодаря, господин Фостър. Няма за какво. Да поседнем. Вижте, първоначалното търсене не даде резултат. Сега вероятността Томи да се е изгубил официално е по-малко от другите възможности. Сега казвате, че е отвлечен? Има голяма вероятност. Децата, отвлечени от непознати, са под една стотна от 1% от всички изчезнали деца. Едва ли е случайно? Сериозно? На мен ми изглежда ужасно случайно. Повиках професионален профайлър. Тя е страхотна. Ще ни помогне да разнищим случая. Надявам се. Защото времето изтича. Отвлекли са го, Мат. Усещам го. Минаха 17 часа. Някой е взел детето ни. Знам. Изабел беше права. Прибери се, що можеш. Обичам те. И аз те обичам. Опитай се да сложиш нещо и в устата си.
Здрасти. Здравей, защо се забави? Извинявай, задържаха ме. Писах ти SMS. Батерията ми падна. Ще го заредиш ли в склада? Добре. Дойде ли вече? Не, приказките започват след малко. А ако не дойде? Може да говоря с жените, да видя дали някоя няма снимки. Да, добра идея. Ако имат, ще помоля да ми ги пратят. После ще дойда да сваля всичко. Добре. Хайде. Внимавай. Добре. Агент Радзиги, това е господин Флетчер. Здравейте, господин Флетчер. Ще ви помогна да разнищим случая. Надявам се, заповядайте. Има ли някой, който и да е, клиенти, приятели? Има ли... Не, работата почти замря. Някой от миналото ви, който търси отмъщение? Някой нов човек в обкръжението ви? Не, не. Изабел има ново гадже, Джереми. Не знам фамилията му. Но какво може да иска 17-годишно момче? Какво знаете за него? Почти нищо. Кара скейтборд, снима. Дете, откъде да знам? Може ли да й се обадите? Да, ще се опитам. Едва ли 17-годишна момче ще има нещо общо с отвличането на дете? Да, но не е присъствал на инцидента. Трябва да го проучим. Или някой от приятелите й, за които родителите не знаят. Оставете съобщение. Гласова поща. Бел, трябва да говоря с теб. Обади ми се, щом чуеш това. На 16-те, нали? Да. Активна е в социалните мрежи? Денонощно. Знаете ли паролите й? Елате. Добре, паролата. Изабел 98. Не. Как така не? Това е паролата й. Може да я е променила. Спокойно. Паролите лесно се разбиват. Никой не ги осложнява достатъчно. Добре, да пробваме с подобие на оригиналната Изабел 98. Добре. Изабел 1998. Не. Тогава, например, Бел 1998. Да, пробвайте. Извинявай. Но обявите братчето ти, нали, изчезналото дете? Да. Бяхте ли в парка онзи ден? Не, за съжаление. Познавате ли някой, който е бил там? Не, идвам тук при роднини. Исках само да ти кажа, че много съжалявам. Дори не мога да си представя... Камъчета от аквариума много ги обича. Второто име? Грейс. Грейс 98? Не. Грейс Бел 98? Не. Опитай с невидима. Невидима Бел. Невидима? Да, така се подписва в дневника си. Боже, все едно съм невидима за вас. Невидима 98. Влязохме. Мат? Какво има?
Това е на Томи. Винаги ходи с него в парка. Трябва да го взема за улика. Това официално е отвличане. Съжалявам. Наистина. Да не сте оставили вратата отворена? Някой написа същото в Твитър. Какво значи това? Не е реална врата. Сигурно имат предвид кибервратата ви. Похитителят е следял профилите в мрежите. Как? Изабел ми разказа за това. Ако пуснеш снимка или се отбележиш някъде, връзката е в информацията за координатите. Лесно е проследима, ако някой реши. Не е случайен човек, а нещо много лично. Това пише в Твитър. Какво друго пише? Хубав ден за разходка, колко са големи очите ти, хубав ден за игра на площадката, да не сте оставили вратата отворена, този кучи син предава на живо отвличането. Може ли да проследите адреса? Не е толкова лесно. С имейлите е друго, може да намерим IP адреса, хората обикновено ги пращат от домашен компютър. Но в мобилните приложения като Twitter, хората публикуват от телефона си. Щом се преместят, IP адресът се променя. Ще ми се да можех да ти дам снимки, като другите. Няма проблем. Моля се за вас. Благодаря. Това е моят Анди. Анди. Здравей, Анди. Помниш ли ме? Приятелка съм на майка ти. Знаеш ли къде е тя? Павачка! Какво става тук? Извинете, не исках да го плаша. Не знаех, че Елис има бавачка. Елис? Елис, майката на Анди. Анди, помниш ли, че си игра с братчето ми Томи в парка? Майката на Анди е починала. Само аз се грижа за него, освен баща му. Починала? Да. Аз не разбирам. Познавате ли жената, която чете приказки? Тъмнороса коса, сини очи. Госпожа Бабкок. Да, идва да чете на децата, но не съм я виждала от дни. Добре ли сте? Не знам. Кой може да го е направил? Изабел близка ли е с биологичния си баща? Виждала го е веднъж или два пъти. Не общуват. Не. Кореспондират си от месеци, поне според това тук. Какво? Искало е да живее при него и той е отказал? Разводът беше ли тежък? Да, грозна работа. Все още плаща малка месечна издръжка. Получих я тази сутрин, някъде там. Второто или третото, да. Това е адресът му. Честно казано, никога не се е интересувал от нея. Просто няма логика. Просто отмъщение. Последно знам, че работи с компютри. Чакайте малко. Бащата на Изабел работи с компютри? Не е той. Определено не е той, но знам кой е. Казва се Елис Бабкок. Беше толкова мила, даваше ми съвет и каза къде да водя Томи, когато вали. Но детето дори не е син, преструвала се. Аз съм толкова глупава. Скъпа, стига. В района няма Елис Бабкок. Явно е измислено име. Да, измислено име, измислено дете. Толкова съм глупава. Бел. Има Твитър, може да намеря нейна снимка. Помисли си, каза ли ти някаква лична информация, която може да е вярна? Къде живее, откъде е? Роднини. Каквото и да е. Не си спомням. Намерих това на паркинга зад площадка. Господи, камъчетата, които събира Томи, на паркинга ли бяха? Сигурно ги е изпуснал, когато се е качвал в кола. Който отвлякал Томи е бил паркирал там. Този някой е Елис. Сериозно ли? Да, фалшиво име, но не намирам нейна снимка. Може да намерим снимка на паркинга някъде. Проклятие! Успокойте се. Благодарение на Изабел имаме следа. Когато намерих камъчетата, сортирах набързо, но нямах време да прегледам снимките. Сигурно е някъде там.
Джереми, как успя да събереш толкова снимки? Послушах съвета ти. С бандата издирихме всички, които ходят в парка и събрахме снимките и клиповете им от този ден. Боже, защо не ми каза? За да не се надяваш на празно. Така, тези снимки са от различни краища на парка. Подредихме ги хронологично в зависимост от района. Така, приближаваме часа 1:14 след обед. Ето, не виждам Томи, но... Това е тя. Ето я. Това е Лорейн. Познавате ли я? Бившата ми жена. Така, знаем адреса й. На 53 км от тук. Доста далеч от Рузвелт парк. Извадих бързо заповед. Хората ни пътуват натам. Може би там крие Томи. Ще я пуснем за издирване, щом научим номера на колата й. Защо не ни казахте за нея? Изобщо не се сетих. Оженихме се много млади, бяхме 19 годишни, не сме се чували от години. В момента може да са къде ли не. Мат, имате ли други нейни снимки? Да, нека да погледна. Разбирам как ме е намерила през профила на Мат, но как е разбрала къде живеем? Аз публикувах снимки на къщата ни, когато се нанесохме. Ето го адресът. Заедно с десетки снимки на Томи. Аз пуснах снимки от площадката. Аз съм виновна. Не, скъпа. Тя те е взела на мушка. А сега не знаем какво ще прави с него. Ето, стара е. При развода. Вие ли искахте разделата? Не, тя. Направи няколко аборта. Имахме мъртво родено дете в 28-ма седмица. Дори я кръсти Ашли. Ашли, така ли? Да. След това бракът ни се разпадна. Каза, че спомените са твърде мъчителни. Кога говорихте с нея за последно? Преди 18 години. Имаше семейни проблеми, но не съм смятал, че е луда. Намерих туитера на Лорейн. Прегледах профила ѝ. Вижте, това са снимките на Томи, които сме пускали. Публикувала ги е, сякаш е нейн син. Копирала е нашите профили? От самото раждане на Томи. Явно си имаме работа с нестабилен човек. Добрата новина е, че използва Томи като заместник на изгубеното й дете. Не мисля, че ще го нарани. Така ли е статистически? Да. Дано да е вярно. Има нов туит. През реката. Лорейн Кимбъл. Отворете, полиция. С какво мога да помогна? Лорейн Кимбъл. Изнесе се преди 2 месеца. Може ли да видя документите ви? Може ли да погледнем? Да знаете къде се е преместила. Не, трябваха и пари. Продаде евтино колата си. Изглеждаше мила жена. Хазяйнът почти не се появява, но може да знае повече, ако го намерите. Какво е направила? Тук няма нищо. Чакайте. Дойдоха едни писма за нея. Не оставила адрес за препращане. Горката търсеше сина си, мъжът и го е взел. Съжалявам, отвори ги случайно. Отначало не прочетох името. От майка й. Пита кога ще отидат на гости с внука й. Ако я видите случайно, това е визитката ми. Обадете се преди да отворите вратата, може да е опасна.
Още колко остава? Не много. Ще поспиш още веднъж и пристигаме. А мама? Сега аз ще се грижа за теб. Отиваме при баба ти. Баба? Да, при баба ти. Няма търпение да те види. Татко ти също скоро ще дойде. Знам, че ще дойде. Така, споменахте семейни проблеми. Да, тя беше черна овца. Имаше по-малка сестра, родила много деца, съвсем млада. Тя не можеше, чувстваше се различна. Всяка бременност все повече я е приближавала до ръба. Колко са ти големи очите? През реката. През реката и през гората? До къщата на баба. Дали отива при майка си? Така изглежда. Полицаите, претърсващи предишното й жилище, намерили писма от майка й, споменаващи скорошното гостуване с внука й. Внука й? Нейния внук. Изглежда майката е тежко болна и пред смъртното й желание най-сетне да види единствения си внук. Това обяснява много неща. Когато е разбрала, че майка й умира, се е задействала. Следяла ви от години, но новината е задействала психичния срив. Знаем адреса на хосписа, където е майка й. Имаме заповед, така че щом Лорейн пристигне, ще бъде арестувана. Две трети от пъзела са наредени. Коя е третата? Ако наистина смята, че Томи е нейн син, трябва да е пастрокът ти. Сигурно. Ако е убедена, че Томи е нейно дете, няма да го нарани. Трябва майка й да види Томи, за да се завърши историята, която е измислила, че е истински член на семейството си. Майката на Лорейн е починала тази сутрин. Какво? Сестрата потвърди, че Лорейн пътува натам с внука. Господи! Ако разбере, че майка й е мъртва, с мисията й е свършено. Не знаем какво ще направи. Вече не стига да разберем къде отива. Трябва да я намерим, преди да научи, че майка й е мъртва. Покрихме всички пътища от тук до там. Отбивките, разположихме постове. Докато няма телефонен сигнал, повече не можем да направим. Има нов твит. Събират се майка, дете и дете. Още не знае. Да се погрижим да не разбере. Все още ни трябва сигнал от телефона. Имам идея. Ако другата част от пъзела е мат... Мислиш, че е татко? Да допуснем. Тогава да ме намери? Именно. Май знам как да стане. Взех идеята, когато Алисън флиртуваше Джереми през моя акаунт. Ще се престорим на татко и ще пишем на Лорейн, за да я накараме да отговори. Може да ни даде номера си. Добре, тръгваме на лов. Наистина, в тежки времена разбираш на кого можеш и на кого не можеш да разчиташ. До Лорейн си завинаги. Браво, мамо. Разгадах пъзела, скъпа. Чакам.
да ми се обадиш. Подпис. Третото парче. 310-555-1436. До Лоренси за винаги. От този момент, Бел, с теб ще сме съпругът и бащата, които тази луда жена винаги е искала. Мат, хайде да се приготвим да тръгваш, щом получим отговор. Добре. Наистина ли си ти? Наистина ли си ти? Тя е. Имаме телефона й. Веднага ще се опитам да триангулирам. Карайте я да пише. При всеки отговор ще се включва нова клетка и ще ни отведе при нея. Кажи ми къде си и ще дойда при теб. Кажи ми къде си и ще дойда при теб. Семейството ни най-сетне ще е цяло. Ще пиша, когато е безопасно. Скъпи, татко ще ни чака при баба. Обувай се, време е да тръгваме. Искам мама. Миличък, аз съм майка ти, тук съм. Ти не си мама. Искам мама. Стига вече. Не отговаря с СМС. Просто твитна, че ще пише пак, когато е безопасно. Знае, че не може да проследим твитовете. Обадиха се от лабораторията, успели са да проследят СМС-а. Чудесно. До някъде. Вижте, излъчен е през две клетки тук. Имаме приблизително местоположение. Районът е огромен. Да, и е горист. Има много хижи и каравани. Може да е къде ли не. Добрата новина е, че е много по-близо, отколкото си мислихме. Така че ако накараме да прати СМС, ще стесним периметъра. Как да помогнем? В момента ми трябва само съпругът ви. Тя иска него. Не. Ще отидем всички, като семейство. С Изабел няма да пречим. Трябва да дойда, моля ви, синът ми е там. Добре, Бел, Джаки, Мат, тръгваме. Джереми, ти остани тук с агент Радзиги. Слушам, тръгвайте. Да. Какво ново? Намерихме малка група къщи по пътя, където е вероятно да е спряла. Видели са подобна на нейната кола. След колко време сме там? Зависи колко бързаме. Хайде, ела. Значи си полицай? Нещо такова. И можеш да арестуваш хората за незаконни неща? Какво точно ме питаш? Ами, приятелят ми от затвора за малолетни, който си пада по компютри, от което аз не разбирам, но бащата на Изабел работи с компютри, нали? Няма да те арестувам, че си помогнал да намерим Томи. Освен това съм профайлър. Как да се свържа тогава с бащата на Изабел?
Добре, сега ще изчакаме, претърсват района. Няма сигнали за откраднати коли, но проверяват компаниите за коли под найем. Така че ще изчакаме тук. Има ли нещо от Twitter или SMS-ите? Нищо. Какво? Бел, какво има? Получих имейл от татко. Какво? Иска да помогне. Има някаква зловредна програма. Явно е някакво приложение. Сериозна работа. Показва снимка, но може да дешифрира с конкретен ключ, за да покаже втори файл APK, който да инсталира. Татко казва, че се ползва от хора, които пращат вирус, и той превзема чуждия телефон. Контакти, снимки, микрофон. GPS? Да. Дори да е предпазлива и да не отговаря на SMS-и, вероятно ги чете от любопитство. Значи трябва само да отвори един SMS. Татко казва, че не всички телефони са податливи, но може да изкараме късмет. Ами хайде, какво ще загубим? Ще се престоря, че не съм чул нито дума. Нека първо върнем сина ви. Ще се оправяме с закона после. Добре, тогава. Къде е снимката и смет? Я да видим. Ще я снимам. Да напиша ли нещо? Да, дай на мен. Да сме сигурни, че ще отговори. Готово. Изпратено. Бека, Лорейне, идвам. В момента уреждам транспорта. Кажи на мама, че скоро ще пристигнем. Съжалявам, Лорейн. Тя почина сутринта. Нося люлеци за мама. Нямам търпение да види момчето ни. Твърде късно, любими. Мама е мъртва. Софтуерът е активиран. Къде си сега? Задръжте позиция. Хайде, хайде, хайде. Готово. Имаме позиция. Координати G95 Tango 7963 Tango Zebra Foxtrot 0. Звезден отбор. Бел, съжалявам, че се държахме така с теб. Много извинявай. Дано е добре, дано е добре. Добре, мамо. Той е силен и умен. Близо сме, трябва да е добре. Браво на теб, Изабел. Да, агент Уилис. Готово. Намерихме хижата. Да тръгваме. Веднага се връщам. Останете в колата. В никакъв случай не излизайте от автомобила. Томи! Томи! Госпожо Кембъл, аз съм агент Уилис. Виждам, че сте разстроена, но няма нужда от проблеми.
Пуснете Томи и ще поговорим. Искам да говоря със съпруга си. Иска да говори с теб, Мат. Добре, хубаво, но какво да й кажа? Трябва да запази спокойствие. Ало? Джереми, дай ми агент Радзиги. Добре. Изабеле. Ало? Радзиги на високоговорител си. Лорейн иска да говори с Мат. Добре. Очевидно, тя вече осъзнава ситуацията. Той трябва да изиграе ролята, която му е отредила. Това ще я върне в заблудата, ще я успокои. Дай телефона на Мат, ще му кажа. Да, Мате. Да. Момент. Побързай. Какво става? Стойте до колата. Хайде да си върнем сина. Обичам те. Не я ядосвай. Помни, ти все още си нейният съпруг. А Томи е вашият син. Лорейн! Лорейн, Мате! Съпруга ти! Благодаря, че ме откри. Толкова дълго чаках този ден. Мат, искат да ни вземат детето. Кажи им, че е грешка. Кажи им да се махат. Татко! Хей, Томи, здравей! Здравей, момче! Всичко е наред. Татко е тук. Стой там! Опитах се да им кажа. Казах им, че идваш. Тук съм. Вече съм тук и всичко ще е наред. Мат, мама почина днес. Не успя да види внука си. Знам. Съжалявам. Но сега е с нас. Майка ти ни гледа от небето. Не, не говори за майката. Върни я към вас тримата, като едно щастливо семейство. Не мога да повярвам, че ни намери. След толкова години. Лорейн, знаеш, че само от теб съм искал деца. Дори повече от Джаки. Не, не споменавай Джаки. Джаки? Кучката, която се опита да ми вземе детето ли? Как можа да го допуснеш, Мат? Как можа? Бел, моля ви. Моля ви. Не е честно. Не е честно. Тя имаше две деца, а аз имах едно. Виж, можем да започнем от начало. Не, късно е. Мама вече е мъртва. Мамо? Мамо? Изабел, какво правиш? Довери ми се. Мамо? Не ме ли позна? Аз съм Ашли. Знаех, че татко ще ме върне при теб. Не разбирам. Никога не съм те обвинявала. Не беше виновна ти. Никога не съм спирала да те обичам. Ти ли си? О, слава Богу! Мамо, ела! Ела, Томи! Ела! Лорейн, съжалявам за всичко, което си преживяла. Надявам се, че ще получиш помощта, която заслужаваш. Хай,
Возих се в полицейска кола. Много е бърза. Така ли? Страхотно. Вечерята е готова. Аз ще тръгвам. Радвам се, че всичко се нареди. Джереми, моля те, остани. Днес празнуваме събирането на семейството ни, което нямаше да е възможно без твоята помощ. Добре. Благодаря. И така, обади се агент Уилис. Лорейн е под психиатрично наблюдение. Трябва да е в затвора? Не, трябва да получи помощ, Бел. Сигурно. Какво е това? Това е първият ми фотоапарат. На лента, така че не може да се вкара в компютър, да се свали, нито да се проследи. Просто хубави старомодни снимки. Имаш истински талант, момичето ми. Благодаря, татко. Няма за какво. Селфи? Селфи! Томи! Да! Боже! Бел, има ли още място? Винаги. Направи ми услуга. Изключи семейството ни от интернет. Поне за известно време. Давай. Обичам те, Бел. И аз те обичам, мамо. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Златина Тасева, Петя Абаджиева, Радослав Рачев, Георги Георгиев Гогом. Преводач Гергана Стойчева Нуша. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Михайла Минева. Студио Медиа Линк. Thank you.